Сите нејсте поркат.
Mačo, dražo možete, ама викам, да не го вода на шутку, да тоа пича. Tehnički problem. Skenamo za žicu. Пиво и без една! Нека и останете ти да вече. Да, няма урад.
Погледаме света како гори, се пише и во пламен, се давиме во смола, губиме на прашина. Само во мрак чисто гледаме, само во страх мирно спиеме. Секогаш ме насетиме, секогаш алчиме, секогаш алчиме. Годно си бе запшени кухни, променето му.
Некако ми е, накриво ми е. Айде, ама яка да е. Айде, дече. Заедно ще ги снимаме, дай момент ще го почнем. Айде, звънете ми, знаете, не? Нали, не трябва телефонски брой или нещо. Така не се плюкаме. Звънете ми, айде да правиме, кой ще се остане. Ама, у нас това.
Не, че излега, И аз си това. И на журбата ти не беше. Иначе там имаше. Една минута. Ами не, Валя ми е официален фотограф. И авторки. А на мен може да. Да, може. Да, съм на Оя, може, то е интересно. Айде реприза. Интересно, ама по него топира. Не, моята поми си свига, бацо на Оя. А я отпресва, има да свига. Хвала да се слушате. Хвала на 16, хвала на Малърт. И това. Още една! Ай, още половинка! Няма време. Хвала на чиното. Има време! Лашо, дойде сега! Ако сякате на автор после. Има пиво. Още две! Никола, няма за тебе. От толкова време хвала и на Кинокруг. Хвала на културния център Белилунгри за просторията. Надявам се, подава се на нас. Толкова е, 12. Абе, дойде дамът! Дойде дамът и среда! Че правим, бе! Браво!